седена с теб под карантина, а вече струва ми се, че е година. Няма барове, няма дискотеки, а ходим само по двама до аптеки. Точно 9 часа аплодисменти за медицински сестри и асистенти. Няма мачове, няма олимпийски, а ходим само по двама. Забравих майко, бърках текста и се извинявам за което. Не знаем едно и ще се справим. Започваме да се търсим сега. Така. Сега от тук заставаме на ето този лайв. Ето тук така. Заедно всички. Чакай да си полегна така хубаво тук. Така. Сега. Чакай да се, ако ще мога да направим. Така.